Специално ползва за Чуко, защото е мърсен педарас, да ми яде куро, защото е мърсен педарас. Така, 9 на 5, гилото му еба 6 без 5. И Чуко е педал, аз е бах гюлето мангал, вчера га е бах, тя ми викаше ратататал, дига ми краката много рязко, а Чуко ще го еба много бясно, ще му правя руски много бясно, Чук, пускай ми тук, защото ще е еба педарас, ами ядеш куро, ти си педарас за те, еба бе педал, пускай тук ще те еба, ти си мръсен мангал, вау, е педал. Пускай ми тук, ти си мръсен педал, Чука се бах нати вчера, защото куро ми го лапаше много яко, бясно, тясно, чега, ева, много бясно. И Чуко е педал, оригинален мангал, ще го ева педал, той е мръсен мангал, дето парите ми спират около ратататал, Чук, ще ти правя градушко бе педал, че го тура на жената и ратататал,